Здравейте, приятели! Вие сте отново с Висерем. Диляра е оператора днес. И имаме апгрейд, хора, на нашия канал. Купихме си микрофон. И днес имаме специален гост в тази рубрика, в която ще интервюираме хора. Това е нова рубрика. Това е първа част. Не, човек. Да, и се казва Никола. И сега, здравей, Никола! Как си днес? Никола е малко невербален по принцип. Трябва да му гледате, трябва да му гледате езика на тялото. Това е основното днес. Студена ли че е Никола? Никола! Никола, извиняй, Никола. Ники! Ники! Ники не ми обърне. Може би на теб ще обърне повече внимание. И здравейте, Виседен, това съм аз, оператора, който се измести в Крис. Ники, сега как се чувстваш? Изсрали са по-рано върху мене, кажи честно. Това е гнусно, брат. Добре, може да... ASMR сега. това видео се превръща в ASMR. И кажете дали е готин. Да правиш ASMR с котката. Ама... Ники. Здравей, Ники. Буквално го експлуатираме. Загледане. Не се като не семейства и снимат котки или деца, брат. Ники, аре кажи нещо там. Не, тук е. И хора, чай само да покажем. Покажи ни къде сме. В Николовско. На едно служене на 0 цели. Абе, не го хъпи, бе. Това беше Ники. Той малко има проблеми с газовете. Да, има проблеми с червата и много пърди като цяло. Ето, чуйте.